Казвам се Борис Николов, технически ръководител съм в Енкорп. Това е следващата серия от нашите Lunch and Learn, които организираме всяка седмица. И днешната тема, която съм избрал да си поговорим за нея, която лично на мен ми беше доста интересна, надявам се и за вас да бъде, е една концепция, която започна така доста да нашумява от края на миналата година, след една серия от събития, които също ще споменем и тях по-нататък. Тази концепция не е нещо ново за криптосвета, но може би по-скоро хората, които бяха в тази индустрия, някакси така удобно я прескачаха. Ние, обикновените потребители, така и не се сещахме за нея да го изискаме това нещо от тези хора, но след тези въпросните събития се оказа, че това е нещо много важно, което трябва да бъде търсено винаги от потребителите на такива криптоплатформи. Това е така наречения Proof of Reserves. В днешната презентация ще си поговорим за това какво всъщност представлява Proof of Reserves, защо ни е нужно това нещо да го изискваме, какво съдържа в себе си, т.е. каква информация ни носи, какви предимства има и какви ограничения има, типовете Proof of Reserves, които можем да срещнем и съответно няколко примера за това как може да ни бъде предоставен такъв Proof of Reserves. Най-общо казано, Proof of Reserves е точно както се превежда, това е доказателство не за резервите, а за наличностите. Пускам видеото, супер. Това е доказателство за наличностите на една криптоплатформа. Доказателство за наличностите на една криптоплатформа, в която ние можем да държим нашите криптоактиви. Също само по себе си Proof of Reserves е само един от етапите на тази концепция. Тя сама по себе си представлява един цялостен одит на тези криптоплатформи или съответно и компании, които се занимават с менажиране на криптоактивите от името на техните потребители, но просто нарицателно се почне да го наричат Proof of Reserves, тъй като това също се най-информативната част от този одит за обикновените потребители и за инвеститорите, тъй като тя съответно съдържа информация за това какви активи има платформата под свой контрол. Какво представлява този одит? Този одит е метод за доказване, че всъщност платформата наистина държи тези криптоактиви, които твърди, че има пред своите потребители. Като с този одит се доказва, че всъщност тази платформа наистина има контрол върху тях или под някаква форма те са обезпечени, така че в случай, че даден потребител или даден група потребители иска да изтеглят техните си пари, винаги платформата ще може да посрещне тези техни нужди. Съответно, като всеки един одит, той се прави от външна компания, която предполагаемо би трябвало да няма никаква връзка с самата криптоплатформа, така че самия одит да бъде изцяло независим. И съответно резултатът от този одит може да се използва от тези криптоплатформи и компании като застраховка за техните потребители, за това, че платформата е достатъчно ликвидна, за да приеме техните пари, съответно да ги пази както трябва и да може да им ги върне в случай, че те си ги поискат. Защо е нужен този Proof of Reserves? Как всъщност се стигна така до това той да бъде толкова известен и търсен вече и съответно платформите да започнат да го предлагат на своите потребители? В края на миналата година, ноември месец по-точно, стана така наречения срив на платформата FTX, която беше, мисля, че третата в света по оборот. Доста голяма платформа. Там след серия от лош маркетинг, разкрития от конкуренти и така нататък, всъщност стана ясно, че FTX може би не менажират много правилно активите на своите потребители, след което това доведе до серия от
най-различни разследвания срещу платформата, срещу изпълнителния директор и така нататък, се оказа, че също там се следват много лоши практики за управление на тези активи. Също така, че самата документация, която се води на платформата, счетоводството и така нататък, е доста чисто статистически докарано, всъщност не отговаря на реалността. Това доведе съответно до срива на тази платформа, тя вече не съществува, така че доста от нейните потребители изгоряха с много пари. И съответно стана ясно, че колкото и да е голяма една такава платформа, винаги има вариант всъщност това, което тя показва на своите потребители, да не е вярно. Затова се започна да се говори много за това, че има нужда под някаква форма достоверността на тези платформи и тяхната ликвидност да се докаже по някакъв начин, който не е само на думи и не е само на документи, които се предоставят от самата платформа, тъй като явно на тях не може да се разчита. И потребителите, инвеститорите в такъв тип платформи започнаха да изискват вече повече прозрачност от тези платформи относно това как те менажират активите на своите потребители. И също така се заговори за начин, по който тези платформи могат да докажат своята платежоспособност и способността си да посрещат нуждите на техните потребители. Като тук в случай не се визира нуждите за тегляне, тъй като за депозиране всеки може да отговаря на такива нужди. Това е ясно. Съответно, един такъв одит стана едно така доста изисквано от институционалните инвеститори, изискан документ от институционалните инвеститори от такъв тип платформи, тъй като те наливат доста големи суми в тях и съответно искат доказателство за това, че тези суми няма да изчезнат в някакъв момент. Съответно, какво съдържа един такъв тип одит, каква информация ни носи? Тя има няколко, този одит има няколко етапа, като съответно има три, които са задължителни и подзадължителни. То реално никъде няма да намерите документ, където пише, че този одит трябва да мине през такива стъпки, трябва да съдържа такива неща. В криптоиндустрията, както знаем, е трудно, може да има някакви регулации, закони и така нататък. По-скоро начинът на правене на този одит и неговото съдържание е малко като такова негласно правило, което са си самата криптоиндустрия се е поставила за този тип неща, т.е. това са нещата, които потребителите искат да видят, за да имат доверие в една платформа. Съответно, трите етапа, през които един такъв одит се очаква да мине, за да е достоверен и съответно да се приеме от обществото. Първият етап е доказателството за наличностите на платформата. Вторият етап е доказателство за задълженията на платформата, нещо, което по принцип хората доста пропускат и което може би някакси не разбира, че всъщност доказателство за наличностите не носи никаква информация без информация относно задълженията на тази платформа, тъй като задълженията винаги може да са повече от наличностите. И третият етап е доказателство за платежоспособността на тази платформа. Има и два допълнителни типа информация, които също може един такъв одит да съдържа. Това вече си зависи от самата платформа, дали иска да издава такава информация на своите потребители, съответно и на конкурентите си. Едното нещо е дистрибуцията на тези активи, т.е. колко от тях са в депозити, колко са дадени като заеми, колко са стейкнати и така нататък, всичките останали финансови инструменти, които съществуват. Да се даде информация за това как са разпределени тези активи, съответно защо, каква стратегия се използва и така нататък и така нататък. И съответно другото нещо, което е доста вътрешна информация, е съответно как става вътрешния репортинг на финансовите движения в тази платформа. Това по принцип, доколкото поне на мен ми е известно, до сега няма някакъв одит, някаква платформа, която да съдържа такова нещо, но се брои за добра практика, но тъй като там конкуренцията е доста голяма, нито една платформа не иска да издава такъв тип информация. Така че, може би няма за сега, поне няма да го срещнем никъде. Съответно, да разгледаме всеки един от тези етапи на одита, какво точно представлява и каква информация съдържа. Съответно, първият етап е доказателство за наличности на платформата. Под наличности на платформата
одита разбира всички криптоактиви, които се съхраняват на блокчейна, а в портфели, до които тази криптоплатформа има достъп, т.е. са принадлежат на тази платформа. Съответно, тези наличности се изчисляват, като се съберат балансите на всички потребители, които са в тази платформа, до които платформата може да докаже, че притежава техния частен ключ. Това става като съответно публичния ключ на всеки един адрес се подписва с частния ключ и се по този начин се доказва, че всъщност платформата има притежава този адрес и може реално да разполага и да менажира парите, които са вътре в него. Съответно, резултата от този етап на одита, той се използва като входящи данни за следващия етап и резултатът всъщност представлява общата сума на наличностите на тази платформа, както и хеша на всичките адреси, които са в нейно притежание. Съответно, следващия етап е доказателство за задълженията. Това е много важен етап, тъй като стана ясно по време на тези разследвания, които са срещу FTX, че всъщност FTX притежават доста криптоактиви, но всъщност задълженията, които имат, са там беше малко спора дали са равни на това, което те притежават или бяха малко повече, но май се оказа, че са малко повече, от в крайна сметка така и не можаха да се изплатят всичките задължения, както и всичките съответно потребителите им масово започваха да теглят пари от там, не можаха да посрещнат тези техни нужди и от това, което доведе съответно до срива на самата платформа и на тяхната криптовалута, която бяха пуснали. Задълженията на една платформа, това са балансите, които тази платформа държи за нейни потребители. Т.е. одита предполага, че ако в някакъв момент теоретично абсолютно всички потребители искат да изтеглят абсолютно всички пари от платформата, за да може това доказателство за задълженията да бъде вярно, означава, че платформата трябва да притежава наистина всички тези пари, които потребителите биха могли да изискат да изтеглят и съответно да може да им ги изплати, след като тези заявки започнат да летат от потребителите. Съответно, изчисляването на тези задължения става с криптографски подход и използването на така наречения Merkle Tree Root. Няма да навлизаме чак в такива подробности за това какво представлява Merkle Tree Root, само ще видим съответно как го създават това нещо, за да го използват. Като съответно, това дърво то се състои от три неща. Има така наречените листа, нодове и съответно корена на дървото. Като листенцата на дървото се създават от потребителската хеш на определени потребителски данни, заедно с обема криптовалута, които съответния потребител държи в тази платформа и съответно, които платформата му дължи. Хеша на тази цялата информация образува едно листенце от дървото. Съответно, всичките потребители представляват всичките листа на това дървче. Нодовете те се създават, като всички тези листа се групират по двойки и съответно се отново се хешират. Създават всичките нодове, които са на дървото. Съответно, тези нодове минават през няколко етапа, докато най-накрая се стигне до корена на това дърво, където там съответно е абсолютно тази цялата информация обединена и хеширана. Това се използва, тъй като, както знаем, при това цялото хеширане на тази цялата информация накрая се получава една стойност, при която дори в цялото това дърво, всичките листа и така нататък, дори една цифричка някъде да бъде бутната, крайният резултат, който ще се получи, винаги ще бъде различен, т.е. по този начин може да се верифицира, че под някаква форма, в някакъв момент не са били подправени тези цифри. И съответно, последният етап, който минава този одит, това е доказателство за платежоспособността на платформата. Изходните данни, които са от предишните два етапа за наличностите и за задълженията, съответно се използват в този етап, където просто двете числа се сравняват, да се види дали задълженията са повече от наличностите или обратното и съответно там се вади извода за това доколко самата платформа е надежна, платежоспособна и доколко може да посрещне нуждите на своите потребители. Съответно, това, тук няма много работа в този самия етап, тъй като просто сравняват двете
двете числа. Другото, което е по-важно, е в този етап се включва атестацията на самата фирма, която извършва одита, където тя съответно си полага името и подписа и репутацията, за това, че е извършен и одит, той е бил направен в благоприятна обстановка, т.е. не са били карани на сила да правят нещо и така нататък. Затова също е много важно такъв тип одити, когато се четат, да се види от коя компания са направени, за да е сигурно, че тъй като такива компании има много, естествено, нали, има и доста опити за измама с такива компании. Така че е много важно да се следи коя компания е направила този одит и съответно това оттам, нали, вече може да се прецени доколко този одит може да се разчита на него. Съответно, използвайки целият този одит, цялата информация, която е в него, всеки един потребител на всяка една платформа може, използвайки този Merkle 3, който е част от самия документ, може да провери дали неговия баланс е бил зачислен вътре в при смятането на това Merkle 3. Съответно, има платформи, които предоставят тази информация на готово, т.е. може да влезете прямо във вашия портфел, нали, там някъде по менютата има прямо някаква опция, която ви показва точно в кое листо влизате вие, нали, то си има там един куп ID-та и така нататък, по които може да се верифицира, нали, че това листо наистина съществува вътре в този Merkle 3, който е в документа от одита, и съответно да видите в момента, в който това Merkle 3 е било правено, дали балансите, които са били зачислени, нали, вашите баланси, които са били зачислени, дали също наистина са такива. Тоест, тъй като идеята на това нещо е абсолютно всеки един потребител да бъде вкаран в това Merkle 3. Какви са предимствата на такъв тип документ? Това е една, както казахме, това е верификация за ликвидността на дадена криптоплатформа или компания, която под някаква форма се занимава с менажиране на криптоактиви от името на нейните потребители. Съответно, един такъв тип документ, който е легитимен от легитимна аудиторска компания и съдържа, нали, благоприятна информация, съответно това много би допринесло платформата да привлече по-лесно потребителите, тъй като те могат по-лесно да и се доверят. Съответно, както казахме преди малко, с предимството на такъв документ, че всеки потребител може да провери дали е бил включен в този Merkle 3 и дали е с правилните баланси и така нататък, дали някой не се е опитал да ги манипулира по някакъв начин. И такъв тип документ всъщност е част от ресърч, който всеки един инвеститор прави преди да използва дадена платформа, така че това вече стана едно от изискванията специално за институционалните инвеститори, за да инвестират в дадена платформа или дадена компания. Съответно, тъй като тези одити, те нямат някакъв срок на годност или нещо такова, колкото по-често се правят такъв тип одити, толкова по-достоверна изглежда една платформа. Съответно, за да може една платформа наистина да е конкурентно способна от гледна точка на такъв тип одит, те трябва често да подновяват тези документи, което означава, че за да може често да се подновяват тези документи, то също толкова често и самата платформа трябва да изглежда напълно изрядна. Което съответно означава, че е много трудно за тях между одитите да правят някакви схеми или нещо такова, тъй като след това е много трудно тези неща да се замажат, за да изглежда всичко както трябва в одита. Съответно, както всяко нещо, и това си има своите ограничения. Първото нещо, естествено най-важното, както казахме, е именно репутацията на аудитора, който е направил въпросния одит. Той трябва да е установен, да е прият от индустрията като такъв, който може да се доверят хората на него. Следващото кофти нещо, което е за такъв тип одити, е, че тяхната вярност, тяхната достоверност е валидна единствено и само до момента, в който одита е бил създаден. Както казахме, веднага след одита, след това борсата съответно може да започне да прави каквото иска с парите на потребителите. Следващото нещо, което е като минус за такъв тип одити, е, че съответно те биват афектирани от това, че борсите и компаниите, които се занимават с такъв тип менеджмент, им се случва, не много често, но се случва да губят частни ключове на техни потребители, което съответно се отразява на достоверността на този одит. Реално портфела все още е, нали, собственост на самата платформа, но те, за съжаление, вече го нямат този ключ, който могат да контролират средствата, които са вътре в портфела.
Съответно, одитът изглежда достоверен на хартия, но ако самата платформа опре до средствата, които са в този портфел, тяхната дейност приключва до там. Съответно, другото нещо, което имаше такива случаи, е, че преди един такъв одит, самата платформа би могла, ако естествено има възможност, би могла да вземе назаем средства, с които отстрани, нали, по време на одита да изглежда, че тя реално има нужните средства, за да, нали, за да е ликвидна спрямо всичките депозити на нейните потребители. Такъв тип измами трудно могат да се хванат, но имаше някои случаи, в които хванаха по-дребни борси, които се опитваха да го правят това нещо, т.е. взимат портфели на техни приятели, партньори и така нататък, взимат техни частни ключове, съответно представят портфелите като тяхна собственост и след одита вече ги връщат на оригиналните собственици. Платформата си има одит, който е легитимен, изглежда окей пред потребителите, но всъщност тя изобщо не е толкова ликвидна, колкото изглежда на хартия. Така че трябва да се внимава с такъв тип одити, доколко може да се доверяваме на тях, и съответно има и допълнителен изследващ, който може да се направи, за да се провери дали продължава все още по самата платформа да е легитимна. Съответно, типовете такъв одити е, в началото имаше само статичен тип, именно този Merkle 3, за който говорихме, който показва състоянието на платформата в даден момент във времето. Т.е. това е момента, в който самия одит е бил изпълнен. Което обаче, както споменахме преди малко, има някакви варианти да се заобиколи, което наложи създаването на такъв динамичен тип одити. Тези одити стават като се използват така наречените оракали, които платформата връзва към своите сървъри, така че тези оракали да могат да следят всички транзакции и какво се случва в платформата. Съответно, там вече си вас статистическите данни за това какви наличности има, какви депозити, какви тегляния, кои активи на къде отиват и така нататък. И в крайна сметка може да изкара информация за това дали платформата в момента на тази проверка може да си да покрие нуждите на клиентите. Съответно, дали е ликвидна. Хубавото на този тип е, че той е динамичен, което означава, че по всяко едно време може да от тези оракали, тъй като те са публично достъпни, може хората да си изискат информация за това дали в този момент тази платформа е ликвидна и дали не се опитва да правят някакви шмекери. Съответно, един пример за такъв тип динамичен одит е на компанията Chainlink, които създадох техен протокол за доказ за такъв тип одитиране, който предоставя автономна проверка на именно чрез смарт контракт, който е специфично за дадена платформа, на която прави тази интеграция при тях. Чрез този смарт контракт, чрез тези оракали, които се връзват към системата на самата платформа, такъв тип проверка може да бъде изискан по всяко едно време от всеки. Това дава вече, нали, доста по-трудно би могло да се заобиколи такъв тип проверка, тъй като тя става в реално време, става не в определени дни, дати и така нататък. Също самите оракали, те могат да се настроят на доста, така да правят, както сега, по няколко проверки на ден могат да правят, могат по няколко проверки на час да правят, зависимо вече от самата платформа, доколко често иска да предоставя тази информация на потребителите си, но един такъв тип интеграция изглежда доста по-достоверна пред своите потребители, тъй като там вече го няма момента, в който достоверността на един одит се губи, тъй като е минало примерно хикс време. Тоест, тук направо одита си е нон-стоп. Постоянно се одитира самата платформа и тук става вече, теоретично става невъзможно, практически знаем, че са много хитри хората, но теоретично става невъзможно между самите одити да се правят някакви схеми или нещо такова с потребителските средства. Също така, тази интеграция, която Chainlink предлага, тя всъщност също позволява на въпросната платформа да установи контрол върху минтването и бърнването на разни валути, които има при себе си, така че платформата да гарантира на своите потребители, че даден актив няма да бъде over-collateralized и under-collateralized, така нататък, не мога да се сета на български как е, над обезпечен и недообезпечен, примерно. Така че в някакъв момент да се окаже, че потребителите имат повече криптовалути, отколкото може платформата да им изплати.
Съответно, такъв този протокол и такъв тип протоколи като цяло започват все повече да се налагат, тъй като конкуренцията при такъв тип платформи е доста, доста голяма и реално ако една платформа иска да бъде конкурентоспособна и да привлече по-голяма част от потребителите, следва да направи абсолютно всичко възможно по абсолютно всякакъв начин да предостави цялата необходима информация на своите потребители, за да ги привлече на своя страна. И тук идва момента за някои интересни въпроси. Така че чакам. Здрасти, аз искам да задам един въпрос. Стандартният одит, който не е този постоянния, колко време се извършва? Става въпрос. Какви са очакванията за извършване на един нормален одит? Ми много зависи от самата платформа. До смисъл, доколко те самите са кооператив, самите аудиторски компании имат разни предварителни проверки, които ги правят преди изобщо, нали, на теория да се, да се каже на платформата, че ще бъде правен такъв, такъв одит, които след това резултатите от тези проверки ги сравняват с част от данните, които самата платформа предоставя от тяхна страна. И оттам нататък вече следва това цялото аудитиране на портфелите, на частните ключове, всичките сметки и така нататък. В смисъл, може да отнеме няколко месеца, може да отнеме няколко седмици. Средно мисля, че отнема около, да кажем, около месец, някакъв, поне доколкото съм виждал. Не? Пак казвам, че това до голяма степен зависи от това колко самата платформа сътрудничи, т.е. колко бързо сътрудничи на самата аудиторска компания. Аз имам един малко по-общ въпрос, но понеже спомена, че Proof of Reserve не е нещо ново, т.е. не идва от криптосвета, предполагам, че от банковия сектор. Може да кажеш някакъв пример, където е правен Proof of Reserve на истински банки и там как е с Fractional Reserve Banking? Ами да, това всъщност беше основният проблем тогава с този Fractional Reserve да се пренесе към криптото. Всъщност това става много кофти, когато се прави именно с този статичния анализ, тъй като там, освен самата криптоплатформа, има и много други неща, които трябва да се аудитират, всякакви други резерви по всякакви други места и така нататък. В крайна сметка този проблем най-лесно се решава именно с такъв тип протоколи, както са на Chainlink, тъй като те самите имат интеграция, която може да се направи извън платформата, така че всичките on-chain, cross-chain и off-chain активи, които са на компанията, се обследват едновременно от този протокол, който е на Chainlink, така че да може да бъде извадена най-точна информация за това каква е ликвидността на самата платформа. За сега не съм намирал някакво друго решение, което да може да прави този цялостен одит на самата платформа. Давам ви още няколко секунди да се сетите за някой хитър въпрос. Този Proof of Reserves има ли вариант как някаква компания сами мога да си го направи, защото сега в момента разбираме, че ние трябва 100% да задоверяваме на аудитори. А пък това не винаги е най-добрия вариант. В смисъл, има ли как в някаква компания просто е така да хванем и да изработим алгоритъм и да използва някои от най-добрите практики, които описа, за да може това цялото нещо да се направи? Тоест, една компания да е аудитор сама на себе си? По-скоро да се използва блокчейна с някакъв тип Oracle или и по този начин да могат да се показват нещата. Ами единственият вариант, който е именно такъв тип протокол, който Chainlink са направени, и мисля, че по принцип имаше още няколко компании, които разработват такъв тип протоколи, но сега този на Chainlink успяха най-бързо да се справят с това нещо. Те именно използват именно точно блокчейна, следват всичките транзакции, всички депозити, уидроли и така нататък на самата платформа, така че да могат в реално време да правят одита и по всяко едно време да имат необходимата информация в текущия момент, за да, нали, съответно да кажа доколко е ликвидна тази платформа.
Съответно, всеки може да си направи някаква къстъм имплементация на такъв тип протокол, т.е. да си предостави собствено решение на потребителите, ако смята, че може да го подобри по някакъв начин. Но за сега този на протокол на Chainlink е най-установен като стандарт за използване. И всъщност това вече е предпочитания вариант, тъй като статичния одит просто има прекалено много минуси и нещата в крипто се развиват прекалено динамично, за да се разчита на един статичен одит, който е бил преди един месец. Нали? Преди един месец FTX платформата фалира за няколко, мисля, за 10 на ден. Така че един месец е доста време. Те реално фалираха за часове. Да, в смисъл те 10 на дена минаха от момента, в който някой си надигна глас да каже, че нещо не е окей при тях, до момента, в който потребителите тръгнаха масово да си теглят парите, разбрах, че всъщност не могат да ги изтеглят, защото ги няма. Още един въпрос от мен. Какви биха били правилните стъпки на компания да се подготви за такива одити? Това е хубавото на този одит е, че реално в смисъл компанията би трябвало по принцип по всяко едно време да е подготвена. Тоест, целта на одита е да докаже, че парите, които платформата дължи на своите потребители, отговарят на в смисъл минимум толкова платформата има в наличност. Съответно... Добре, може би да се променя въпрос. Да кажем, че една компания тук що стартира. Mm-hmm. Тя иска да влезе с такъв тип одити. Как трябва да се подготви този процес? Може би така трябваше да формулираме. Да, ами този процес е да, първото нещо, което мога да направя, именно този Merkle Tree, който мога да го построят на потребите. Тоест един вид самата компания да си направи вътрешен одит сама на себе си, за да види дали изобщо отговаря на тези стандарти, тъй като самия одит има информация за него как протича, на какви са етапите, има чисто техническа информация за това кое как се прави. Т.е. за да се подготви една компания, може да си направи вътрешно този одит, за да види дали наистина отговаря на всичките изисквания. Съответно, минавайки през този одит, те реално имат много голяма част от информацията, която една аудиторска компания може да им изиска, тъй като в някакви частни случаи сме аудитор, нали, ако има някакви съмнения, може да изиска и някакви допълнителни информации, но минавайки през един такъв одит вътрешно, компанията може доста да ускори самия процес на одита, тъй като ще има всичката информация предварително. Благодаря. Моля. Ами, добре. Викам да приключваме за днеска. Много благодаря на всички за вниманието. Много благодаря за въпросите. Да, Боби. Да. Че Рос няма въпрос за теб. А, добре. Да, Роска. Бока, чуваме ли се сега? Чуваме се. Супер. Моят въпрос беше, тъй като сега ще останах някои хора с впечатление, че това става без самата борса да даде информацията за клиентите и парите, които те са внесли, например. Mm-hmm. Както и самите движения вътрешно в компанията. Аз предполагам, че това не е точно така и всъщност аудиторите получават достъп до цялата информация. Просто използват криптография и криптиращи и хиширащи алгоритми, за да може по някакъв начин да се изнесе публично това, без да се разкриват истинските данни. Това така ли е или нещо друго се случва? Точно така е, да. Затова също самото построяване на този Merkle Tree, той започва от листенцата, нали, където всяко едно листенце е един отделен потребител и първите входящи данни, които са за листенцето, е хешираната информация за самия потребител. Тоест, още при самото започване на строенето на дървото, потребителската информация вече е замаскирана, така че да не може по някакъв начин да се ревърс енжиниране и да се разбере, нали, това листенце за кой потребител и така нататък. И в същото време обаче пък всеки един потребител, нали, по този начин може да провери дали участва в този Merkle Tree, дали всичко е наред. Така че да, самите борси предоставят тази информация, но имайки предвид как работи блокчейна, не е много трудно да се верифицира, че също тази информация е предоставена вярно. Нали? Не е някакъв счетоводен документ, който може да се подправи, не винаги може блокчейна да се провери дали даден баланс наистина е такъв, какъвто платформата го предоставя. И също време, предоставяйки тази информация, въпреки че е директно свързан с всеки един потребител по-отделно, тя се предоставя по начин, по който не може да се
разбере за кой потребител става на въпрос. Така че съответно да не се разкриват нали, потребителски данни на обществото, тъй като тази информация тя е, в смисъл, тя си е публична, публична. Буквално всеки може да влезе, независимо дали се регистрира в една платформа или не, може да влезе и да го провериш такъв тип документ, ако го предоставят. Окей, накрая малко се изгуби, но общо да, разбра се каква е истината. И само едно последно въпрос. Има ли такава платформа, която предоставя сякаш интерфейс, не знам дали от аудиторската компания или от самата платформа, с който аз да отида като юзър, да попълня примерно своите данни или пък те да се вземат директно от платформата и да мога да проверя дали аз съм част от одита. Като нали, хеширам своите данни и сравня дали има такова листо в Трицо. Ами да, платформа, за която сигурно мога да кажа, защото аз съм го проверял, е Binance. Там в самия портфейл имаше едно меню, ми ще се каже Verification, където в това меню ти отварят цялата информация за твоето листенце, съответно ти казват там всичките, които са, всичките идентификатори на това листенце, кои са, така че да можеш да, ако искаш да си го намериш в Merkle 3, и съответно ти казват в, нали, в кой момент това листо било създадено, нали, като дата и час, какви баланси си имал към тази дата и час, което можеш нали, вече да си го сравниш, за да верифицираш, че не са ти подправили данните пред аудиторската компания. За другите платформи вече не мога да те ориентирам къде можеш да го намериш това нещо, но сигурно с документацията го има описано на всяка една платформа, която е минала такъв одит. А примерно source code на този verification tool open source ли или нямаш идея? Хубав въпрос. Ми предполагам, че може би е до open source, тъй като и резултатът от това нещо е публична информация, би трябвало всеки потребител да може да верифицира как е изкаран този резултат. Така че би трябвало такъв тип софтуери да са open source, да се верифицира, че се работят както трябва. Тъй като това нещо също подлежи на някакви манипулации, зловредни. Супер, благодаря ти много. Моля, моля, благодаря за въпроса. Добре, ами още един път благодаря на всички за вниманието. Надявам се да ви е било интересно, сте научили нещо, което ви е интересно и полезно най-вече. Пожелавам на всички хубав ден и до скоро!